Годината е 1922. Перник е развит въгледобивен център. Мината в града осигурява препитание на хиляди пернишки семейства. Още толкова са дошли и продължават да идват от всички краища на България, за да намерят работа и прехрана тук. Градът вече има железопътна линия, автобуси, работнически квартали, шосета, мостове, канализации, водопроводи, училище за децата на работниците, читалище, библиотека, театър, духов и симфоничен оркестър. Заради разрастването на въгледобивната дейност възниква необходимостта от специалисти по минно дело. Към Държавното средно техническо училище в София се открива минен отдел. Годината е 1929. Перник се превръща в водещ индустриален център и е обявен за град. Няма по-подходящо място за създаването на специализирано училище, което да обучава кадри за минната промишленост. През 1942 година минният отдел в София се премества в Перник. Започват редовни учебни занятия 83 ученици в 3 паралелки. През 1948 година училището се утвърждава като минна техническа гимназия. Директор става Нешо Паздеров. През следващата година се въвежда и металургичен отдел и от 1951 година училището приема наименованието Техникум по минна и рудна промишленост и металургия Христо Ботев. В 22 паралелки се обучават 750 курсисти. През 1973 година Техникумът по минна промишленост Христо Ботев се обединява с съществуващото Средно политехническо училище по минно дело и се премества в настоящата сграда. Директор на училището е инженер Пенка Шуманска. През 1993 година се преименува в Техникум по енергетика и минна промишленост Христо Ботев. Разкрити са нови специалности с енергийна насоченост. По това време директор на училището е инженер Любомир Василев. В последните години на миналия век промените в България и в Перник водят до преструктуриране на промишлеността. Градът търси нови пътища за своето развитие. Училището също трябва да намери своето ново място в новата среда. През 2002 година Техникумът по енергетика и минна промишленост се обединява с вечерен техникум по транспорт и електротехника и се преименува в професионална гимназия по енергетика и минна промишленост Христо Ботев. В този исторически период директор на училището е инженер Симеон Симеонов. И връщайки се назад в годините, си спомням неуморната подкрепа на господин Асен Харизанов, един от доените на минния техникум, благодарение на когото успяхме да докажем, че минният техникум съществува не от 1945 година, а от 1922 година. Тези 20 и няколко години дадоха възможността нашето училище да доживее до тази достолепна 100-годишна възраст. Така че това беше едно от събитията, което си спомням за този техникум с голямо умиление, защото наистина това учебно заведение заслужаваше това нещо. Тежките моменти наистина бяха тежки в моменти на преструктуриране на икономиката, но благодарение на усилията на колектива успяхме да направим това, което в момента е училището. Едно съвременно, модерно и хубаво, прекрасно учебно заведение. Постепенно се оборудват нови модерни кабинети и работилници, които дават възможност на учениците на място да практикуват своите знания и умения. Откриват се нови специалности, които започват да правят училището актуално и необходимо за града, който уверено върви по своя нов път. Въвежда се обучение по газова техника, топлотехника, електрически машини и апарати, електродомакинска техника, хладилна техника, климатична и вентилационна техника. През 2003 година директор на училището става инженер Соня Милкова. От месец октомври 2021 година с заповед на министъра на образованието и науката училището се преименува в професионална гимназия по техника и енергетика Христо Ботев. Професионална гимназия по техника и енергетика Христо Ботев е най-старото професионално училище в Перник и емблематично за нашия град. Наследник на някогашния минен техникум. Най-тежък за нашето училище е периодът,
когато паралелно с ликвидациите на подземния въгледобив и затихването на откритите рудници, намалява интереса към специалностите, по които се обучават учениците в нашето училище, специалности свързани с геологията и минното дело. С много труд, вяра и упоритост училището ни успя да се съхрани, да се адаптира адекватно към съвременните условия. Днес професионална гимназия по техника и енергетика Христо Ботев е модерно учебно заведение, което разполага с добре оборудвани работилници, кабинети и възможности за ефективно обучение в отделните специалности. Броят на нашите ученици в последните 5 години се увеличи 2 пъти. Обучаваме около 330 ученици по специалности, свързани с телекомуникациите, компютърната техника, автотранспорта, топлотехниката. Тази година предстои да разкрием и нова специалност, единствена за регион Перник – възобновяеми енергийни източници. Младите хора тук получават отлична теоретична подготовка и едновременно с това имат възможност да прилагат на практика своите знания и умения. Работодатели и партньори осигуряват възможността за платени стажове и за професионална реализация веднага след дипломирането. Към момента имаме сключени договори с 18 фирми от регион Перник. Младите хора тук не само учат, но и спортуват, практикуват любими занимания, намират приятели и партньори. Знам, че едни от най-истинските мъже на Перник са излезли от това училище. Преди да кандидатствам тук, търсих специалност с бъдеще, а тук има голям избор. Тук се чувствам свободен, оценен, уважен. Тук намерих много приятели и разбрах, че учителите са хора с големи сърца. Не съм вярвал, че може да бъде приятно да ходиш на училище. Гордея се, че уча в най-желаното училище с най-хубавата специалност. Преди да вляза в нашето училище, от приятели съм чувала, че то не е като другите. Те се хваляха, че тук с лекота се учат сложни неща. И накрая разбрах защо е така. Защото тук сме спокойни. Общуваме и се разбираме с учениците, както и с учителите по-човешки. Специалността ми има бъдеще. И мисля да продължа в техническия със същата или подобна специалност като телекомуникации. Много си обичам училището. Завършил съм преди 2 години специалност телекомуникации и наистина тази специалност ми даде възможност и за работа и също така и продължих да уча висше образование, също с телекомуникации и съм много доволен, че влязох в това училище с тази специалност. Мотивиран екип от специалисти и педагози работи всеотдайно за утвърждаването на професионална гимназия по техника и енергетика Христо Ботев, като предпочитано и водещо учебно заведение в Перник. Екипността в работата, според мен, е един от основните фактори за успеха на едно училище. А нашият екип, моят екип на училището е моята гордост. Гордост за мен е, че съхраняваме традициите, надграждаме постигнатото и се развиваме успешно. Наследяваме създаденото от поколения учители преди нас. Развиваме се с поглед към бъдещето, вслушвайки се в гласа на времето. Дървото на живота, което отглеждаме в нашето училище, расте година след година. Това е моето училище. Той е в сърцето ми. Повече от половината ми живот премина в него. Тук придобих средното си образование. Тук учиха моите деца и децата на мои близки и приятели. Щастлива съм, че работя с колеги с висок професионализъм, с които през годините изграждахме традиции, водени от идеята всеки ученик да придобие качествено професионално образование, да изгради себе си като личност с достоинство и отговорности. Тук съм вече приключвам моята 2-ра година като учител и общо взето като цяло като учител. Тези 2 години виждате и вие как нашето училище все повече и повече се надгражда, инвестират се средства за учениците, за да може да обучението да им бъде все по-на ниво.
Училище с вековна история, с традиции и с вечен стремеж към развитие. Това е Професионална гимназия по техника и енергетика Христо Ботев. Обърнем ли се назад, виждаме основите на една стабилна, устояла на времето и промените институция. Влезем ли в клас днес, виждаме нашите деца и доверието в техните очи, че ние им даваме добър старт в живота. Погледнем ли в бъдещето, ще открием безкрайните нови възможности пред света, пред нашия град и пред нашето училище. На добър път в следващото столетие.